Аз съм Николай Добрев, това е Георги Гасов, ето го Ангел Грозанов. Ще имаме втори епизод на някакви предизвикателства. Истината ви предизвикателство. Ще четем по телефона. Ще ги снимаме от Facebook, Twitter, YouTube и VBOX. Днес ще вземем моя телефон, който е малко спукане, но пак работи. Балкан Маш. Как се вика гейската любов? Така, сега да пуснем Facebook. На майка си. Сега трябва да го заредим. Дай да прочита предизвикателство. Не, аз. Мой телефон. Окей, ма след това ще искам да го прочита предизвикателство. Ето така ще се родума. Добре. Така, ето. Предизвикателство. Да таковаме. Какво пише тук, бе? Това нали има на... Чети го. Нещо е много неграмотно. Да изядеме филия с паста за зъби. Не благодаря. Не бе, ще е яко, а? Малко трудно ще стане. В момента. Що? Нямаш паста за зъби? Добре, в някое друго видео ще го направим, защото нямаме срещата. Пък и има родители тук. И ще направим нещо друго. Но очаквайте да го направим. В третия епизод. Който е сигурно пак ще участвам, но не съм на 100% сигурен. Да. Не, в третия епизод вероятно може би и Георги ще участва. Истина! Добри ли сте в смисъл, умеете ли такова в училище? Добри ли сте в училище? Ами не. Демек с оценките. Не мести телефона, бе! Господин оператор или госпожо оператор. Ами аз горе-долу отскоро добре. Вижте. Аз Една яка количка. Чакайте да снимаш. Има много хубав тунинг. Пак чакча. Стига. Така, хора, следващото предизвикателство от Наско Петров да излезем на прозореца и да се изплюем върху някоя кола. Малко вероятно стигнем до кола. Абе не мести телефона, бе! Не викай така, бе. Просто го паузирай. Чакай, трябва да се пробваме, ама няма да стигнем. Ма както искате. Давай, надали сте изплювам тук. Аз ще изплювам. Снимаш ли той? Да плюх. Да плюх пода. Аз за малко ще го целя. Я знам. Време за въпроси от Twitter. Пих на майката. Да псоя. Добре, отваряме Twitter, само да излезем от проклетия Facebook. Чай, да ме прочита предизвикателството. Че е много искам. Не. Аре, бе, искам Аз съм чета. Горе от желание, бе. Моят телефон. Моля се. Следващото предизвикателство или истина. Добре, айде. Добре. Да танцуваме на Gangnam Style. Чакай, няма да го пуснеш. Чакай малко, няма да успеш да го пуснеш тук. Ангела, дай с телефона за малко. Беги, аз нямам батерия, бе. Чакай сега. Пауза, не си паузата, бе. Добре, дами и господа, сега ще пуснем Gangnam Style за предизвикателството. За предизвикателството. Мама ти стара. Чакай, че няма звук, бе. Лад, защо? Защо се спираме звука? Добре, тук. Ще сме на игри, брат. Добре, тук е на макс. Ето и почваме. О май гад, ужасно се чува. Чакай, бе, че си. Чакай го включим, чакай го включим. Изрежете го. Гей, игра си на Супер Марио. Добре, това не мога. Не мога да слушам това. Слушай същото. Не, добре. Баща ми. Така. Кажи по кое. Добре, фаза си. Сега ще предизвикателство от Николай Петров и ни предизвика да си сложим брашно в газа и да се изпарим. Добре, аз се го чух. Си сложим брашно в газа и да се изпарим. И от Николай Добрев. Ще направим друго по-нататък. Дай че. Следващото предизвикателство от Николай Добрев. От мене, модата. Да пееме Омага, Харлем Шейк има 6. Да пееме Сяо Геро. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Добре. I think about it every night. Айде лирикс. Да пускаме лирикс, motherfucker. Добре, какво да пускаме? Нямам никаква идея как се пише.
Пусни ме са, бе. Аз казвам. Ти си не. Знам, абе, не знам как се пише. Believe I can fly, ти каза. Белин. Дай. Да си сложим баща. Believe I can fight ти излезе. I can fly. Lyrics. Добре, чакай, дръсти мръди назад. О, мага, не знам. Има едно бати якото предизвикателство. О, гледайте, чакай, че добър трябва да пее. Също има много яко предизвикателство, моля да го прочита. Чакай, бе, дай да го сложим близо до камерата, ще чуя хубава музиката, бе. Аз не мога да чета така. Ти ще четеш? Не, банана, аз не знам. 5 минути ще дрънкаш, what the fuck. Айде бе, Супер Марио. О, мага, защо? Какво правиш, бе? Превъртам малко. Къде сме, бе? Добре, не ми хареса тази песен. Не очаквах. Добре, чакай, дай Ще са. пея на друга. Добре, сега, следващото Не. предизвикателство. Чакай, знам какво ще пееш, да, чакай. пея. Аз ще Направо. изгледам какво ще пееш, чакай. Ловец съм. Дайте направо друга песен. Барсам. Ловец съм. Контрол... как беше да сменя? Мама ти. Просто търси и овец съм и ще Да. ще даде. Намерих. Така. Лирикс. Какво правиш, бе, идиот? Не го знаеш, бе, ето тук. Лирикс. Няма, бе, няма лирикс. Ловец съм. И рибар съм. Кота маза чалга, бе. Дейли омаза чалга. Снимай на там. Снимай към Ники. Тука не снимай. Тука не снимай към то тука. Бати мазата чалга. Когато се бях напил супер много с вино. Безумно. Он среща гола ученичка. Викай, бе. Айде, плейбойът се влечема. Чакай, ма! Среща гола ученичка. Опа, чима. Дай, това са ми ключовете да знаете, не съм гей. Стига ангелен, бе, дей. На закон на мамата е Стига баса. тук. И ловец съм, и рибар съм, и да вид майката е балсам. И рибар съм, и на Давид майката е балсам. Дай, следващото предизвикателство. И връщаме се за следващото предизвикателство. Идваме да се обадим на случайен номер и да поискаме презерватив. Къде е това? Трябва да изиграем някаква сцена. Чакайте, ще взимаме някакъв ужасно скапан стар телефон, от който да звъннем. Между другото,